Те ми дадоха на змея. Мале, ма как можете да си давате децата на този пусти змей да опустей и оранжев при това? Ама ти вярваш ли, че ще ти изяде змея? Да. Ми той видя ли го какъв е втълен? Не може да глътне две деца едновременно. Я ти, че да си играеш. Ужас! Този змей грабна и второто дете. А сега да поканим на сцената Мерлин. Ама не е он Мерлин магиосника, а Мерлин Ангелова. Заповядай. Агънце блее в росни ливаде, венци извиват Пенка и Раде. Утре е светъл празник Гергьовден, на всяка вратня в беден заможен, венец от росни свеча е сложен, че утре ден е светъл Гергьовден. Като един същи магиосник си каза стихотворението. Разбира се, за да дойде Свети Георги, трябва да го примамим най-вече с народни танци. Затова две автентични хора на нашенци с ръководител Венцислав Неделчев.